Здравейте, приятели! Аз съм Павел, а вие гледате Папагалски свят, където обсъждаме теми, свързани с нашите папагали. Днес съм ви подготвил една много интересна и важна тема, която засяга всички собственици или бъдещи собственици на папагали. Много пъти, когато хората купуват домашен любимец, искат да разберат дали животното може да предизвика от тях алергични реакции. И въпросът, който всички ние се питаме е: важи ли това за папагалите? Друго нещо, което може би не знаете, е, че вашият папагал също може да има алергия като хората, само че към други папагали. Това не го очаквахте, нали? Така че гледайте видеото до края, защото ще се разходим по всички тези важни детайли. Ако намирате тази информация за ценна, моля абонирайте се за канала и харесайте това видео, защото това показва, че се интересувате от възможно най-доброто отглеждане на папагали вкъщи. Така, вероятно сте решили да си купите папагал, или вече имате поне един папагал и сте преживели алергична реакция, или знаете, че обикновено имате алергии към най-различни неща. Често е най-лесно за докторите да диагностицират, че щом имаш алергия и имаш и папагал, това означава алергия към папагал. Ние обаче не сме виждали човек с доказана алергия към папагали. Защо се получава това разминаване? За да мога да обясня по-лесно какво трябва да следите и защо има шанс да имате алергия към папагали, ще разделим пернатите ни приятели на две групи. Папагали от Стария свят и папагали от Новия свят. За да не е объркващо какво има предвид под Стария и Нов свят, Стария свят е източното полукълбо. Новия свят са откритията на мореплавателя Христофор Колумб, Америка. Според това деление, папагалите правят две доста различни и уникални линии с много специфични черти, които определят как те отблъскват водата. Да, правилно чухте – водата. Техните пера са проектирани от майката природа така, че да могат да летят и под дъжда. Да започнем с папагалите от Новия свят. Това е първото, което хората се сещат, когато си мислят за папагали. Големи, цветни, красиви, екзотични птици. Тези папагали идват от тропическия климат и дъждовните гори. Идват от много влажна среда, където постоянно се изсипват тонове дъжд всеки ден. Папагалите от Новия свят отделят мазнина, наречена тегум, с цел да отблъскват тази вода. Дори когато вали, папагалите се налага да летят, да търсят храна, да се пазят от хищници. Те не могат просто да спрат целия си живот и да стоят под някое дърво на сухо, очаквайки евентуално да спре да вали. Тези папагали имат мастна жлеза, наречена уропигиална жлеза. Обикновено се намира между гръбчето и трътката, където те разтриват с човки и след това мажат перата си. Затова виждаме папагалите да се чешат и да чистят перата си. Така те се приготвят за полет. Покрити с тегум, те вече са водоиздържливи. В тяхната естествена природа може сега да е слънчево и топло и бам, за един миг започва силен дъжд и те трябва да са подготвени за това. Тези папагали не причиняват алергични реакции на нас, хората. Ако притежавате папагал от Новия свят, е важно редовно да го къпете. Телата им са създадени да бъдат във влажна среда и те имат нужда от вода, която им помага да произвеждат повече от тази мазнина. Ако живеете на сухо място и не къпете редовно папагала си, може да имате проблеми като суха кожа, сухи или разкъсани пера и други такива проблеми, които водят до скубане. Това определено е път, по който не искаме да вървим. Така че държим папагалите си в хубава, влажна среда с редовно къпане и грижи за перата. Докато сме на темата с водата, искам само да отбележа, че ние тук в България не знаем какво означава тропически дъжд. Това при нас е само рамене. Папагалите са устроени да могат да летят дори по време на тропически дъжд в джунглата. Затова имат тази мастна жлеза, носеща им водоиздържливост. Причината да не се виждат много папагали да летят по време на дъжд не е заради самия дъжд, а заради въздушното налягане. Въпреки това в дъждовен период отново летят, но на по-кратки дистанции. Папагалите от Стария свят функционират малко по-различно. Не използват такава мазнина, за да отблъскват водата. Горният пласт от кожата, наречен епидермис, отделя фин прашец от кератин. Кератин е мъртва тъкан като ногтите на хората. Освен от кожата, в този прашец попадат и прашенца от перата, както и от фуниките, в които израстват перата. Натрупаният фин прах се нарича талк. Точно това помага на тези видове папагали да отблъскват водата. Много от тях идват от сухи райони, където дълго време няма вода и дъждове. Перата им са значително по-различни. Сухата среда на живот и липсата на дъждове е довела до това перата да са много меки и пухкави. Това е причината хората да ги харесват толкова, най-вече какадуто. За сметка на това те са много пражни.
И именно това е нещото, което предизвиква алергичните реакции при хората. Тези хора са алергични към прах като цяло, а не конкретно към папагалите. Алергията към талк, приятели, не засяга само хората. Папагалите с уропигиална жлеза, за които по-рано стана дума, могат да развият алергична реакция към тези свои събратия с талк. Причината е, че птиците от новия свят имат много по-чувствителна дихателна система и могат да развият алергия. Особено арите. Арите са известни с това, че имат много чувствителна дихателна система и да живеят в едно помещение точно до какаду може да има сериозни последствия. При отглеждането на папагали от различни видове това трябва да се предвиди. Ако вие имате алергична реакция към талк от такъв тип папагал или имате други видове папагали, на които това може да навреди, задължително се оборудвайте с пречиствател за въздух или както го наричат HIPAA филтър. Той ще помогне с филтрирането на прахта във въздуха. И като за финал искам да повторя. Пречиствател за въздух и редовно къпане. Клетката също редовно трябва да се чисти. Прахта се трупа по дъното на клетката и когато папагал пляска с криле, това издухва прахта навсякъде. Проблемът може да ескалира също, ако имате и други домашни любимци. Това беше всичко за днешното видео. Надявам се да сте научили нещо ново и полезно за по-правилното и добро отглеждане на папагали в домашни условия. Чао и до нови срещи!